ще разгледаме какво очаква нежната и интуитивна зодия Риби през декември 2025 година. Това е последният месец на годината, а за вас той ще бъде наситен с емоции, духовни прозрения и възможност да завършите нещо важно с лекота и вяра. Останете до края, защото ще чуете и специалното послание от Вселената, предназначено лично за рибите. Риби. Декември ще бъде месец на приключване и обновление. Вашият управител Нептун ще бъде в хармоничен аспект с Венера, което ще ви донесе повече чувствителност, вдъхновение и късмет в личните отношения. Ще имате нужда от спокойствие, вътрешен мир и време за мечтите си. Възможно е да се появят стари емоции или хора от миналото, не за да ви объркат, а за да ви помогнат да затворите една глава. Вашето мото за месеца е "Пусни с любов, за да посрещнеш новото с мир". Любовта през декември ще бъде магична и изпълнена с романтика. Ако сте във връзка, отношенията ще се задълбочат. Ще се почувствате по-близки, ще споделяте мечти и ще мислите за бъдещето. След 10 декември е възможен важен разговор с партньора, който ще изясни нещо, което ви е тревожило. За самотните риби, нова любов може да се появи напълно неочаквано. Възможно е това да бъде духовна връзка среща, която ще промени начина, по който гледате на любовта. Най-съвместими зодии през декември: Скорпион, Телец и Козирог. В работата ви очаква тих, но продуктивен период. Ще искате да завършите започнатите проекти и да подредите приоритетите си преди новата година. Възможно е да получите признание или благодарност за вашата лоялност и постоянство. След 18 декември се отваря шанс за нова посока. Може да решите да започнете обучение, да смените средата или да започнете нещо свое. Съветът на звездите: не бързай. Интуицията ще ти покаже точния момент. Финансово декември ще бъде стабилен, но не е време за рискове. Пазете се от излишни харчове по празниците, особено в края на месеца. Възможни са добри новини около 21 декември, когато получавате материален бонус, подарък или подкрепа от близък човек. Помнете, истинското изобилие идва, когато благодарите за това, което вече имате. Вашето тяло и душа ще имат нужда от грижа и покой. Намалете темпото и се фокусирайте върху възстановяване, сън и емоционален баланс. Избягвайте негативни хора и ситуации. Чувствителността ви е повишена. Йога, медитация, творчество и време сред вода ще ви помогнат да се презаредите. След 25 декември ще почувствате прилив на нова енергия и яснота. Знак, че сте готови за новите начала през 2026. Посланието на Вселената за вас, риби, е: ти си вълната, която не спира дори когато бурята минава. Декември ви подготвя за големи вътрешни промени и нови духовни нива. Повярвайте в своята интуиция. Тя ще ви води към хора, възможности и преживявания, които ще променят живота ви към по-добро. Това беше вашият подробен хороскоп за зодия Риби, декември 2025. Ако видеото ви хареса, натиснете бутона "Харесва ми" и се абонирайте за канала Астро Вълшебство, за да не пропускате новите месечни прогнози и вдъхновяващи послания. Споделете в коментарите какво искате да оставите в 2025 и какво ново искате да привлечете през 2026. Бъдете вдъхновени, вярвайте в чудеса и следвайте гласа на душата си.